Здравейте хора, аз съм Лили, това е Лея и днес ще покажем как трябва да я изкъпем. Ще бъдем внимателни, повечето малки кучета се страхуват от вода и Лея включително и тя се страхува от вода, затова внимаваме и къпем лекичко. За днес ще ви послужи някаква хавлийка, в случая ние с Лея си имаме ето тази, която е специално за кучета. Използваме такъв шампуан за козина. Става за цялото тяло. И личицето също по-малко около очичките. Той е много добър. И последно, Лейче, пази се. Един леген. Какъв? Голям, малък. Какъвто имате. Така. Лея много се страхува по принцип от водата, затова трябва да бъде по-внимателна с нея. Също може да използвате и кучешка гъбка. Ние в момента имаме ето такава. Тя по принцип се пълни с сапун, но изгубих капачката. Лейче, пази се. Пази се, Лейче. Пази се, Лейче, оттам малко. Така. Настройте на леко топла водичка между хладка и топла, защото на кучетата не им е нужна парлива вода, каквито повечето възрастни обичат. Само секунда да се притегна, да я пусна, да я. Лекичко. Ако ви показва душа, горе-долу 36 градуса. Аз така съм я направила водичката. И напълнете легенището. После с мокра ръчичка и така погалете кученцето, да може да свикне с температурата на водата, докато легенчето се пълни. Ако къпете кучето си за първи път и имате куче от много скоро, гледайте това видео, защото ще ви е много полезно. До края го гледайте, имам предвид. Лея трепери в момента. Лейче, не се страхувай, Лейче. Напълнете легена догоре. Аз ще направя кратка пауза, докато се напълни легена. Хора, напълнихме легенчето. И сега бавно хванете вашето кученце и го Лея пълва. И го сложете в легенчето, ето така, леко с водичка отгоре. Да може да свикне с температурата. Ако е много диво кученцето ви, погалете го, дайте му наградка. В случая на Лея ние даваме наградки за къпането. Ние ги даваме след къпането. Аз по-скоро, защото сама си къпя. Ето така, лекичко, с водичката да свикне. Ето така, не влизайте вътре в ушичките, че после ще имате проблеми. И така да се завъртя, да я виждате. Каква е сладка. Така. Още. И дойде време за шампуана. Когато измокрите цялото тяло, сложете на гръбчето, не на ръката си, ето така съвсем малко на гръбчето и ако имате по-пухисто куче, сложете по-повечко, защото е хубаво да се измие. Ние Лея не сме я къпали от доста време, защото не е хубаво кучетата да се къпят зимата. Кучетата се къпят, ако кучетата ви са по-големи. Лятото може, ако ходите на басейн, всеки ден да си ги къпете. Обаче ако не сте на басейн, веднъж в седмица е много добре. Зимата, един път на 3 месеца, по-скоро веднъж в зимата. Пролет, средно. Горе-долу на 5-6 седмици пак я къпете. Пак го къпете кучето, защото не всички кучета са момичета. И есента е същото като зимата, защото на тях има много студено и също така не е хубаво да се къпят в студено време. И не е хубаво да се къпят със студена вода през зимата и есента. След това с водичка пак. Трябва да се претегна да пусна дъвчето. И сега с леко с ръчичката сложете ето така отгоре и измокрете гръбчето.
Винаги след къпането е важно да давате хапче репелент за вътрешни и външни паразити. Също така и за, дори да е зима, и за кърлежи и бълки, защото не знаете кой кърлеж кога ще реши да навази вашето куче. Да налази, по-скоро аз казах навази, като трябва да налази вашето куче. Сега се протягам и спирам душчето. След това ще използваме гъбката. Слагаме малко шампуанче на гръбчето. Така. Този път по-малко, защото вече веднъж сме го насапонисали. Хубаво измийте цялото тяло, не само гърба и краката. На личицето само главичката, без тук и по очите и по ушите. По ушите пък не дейте въобще, защото можете да имате пътери. По коремчето, отдолу най-много на крачетата. Ще кача и друго видео, в което показвам как режете ногти на кучето си. Много очаквайте другата седмица. Затова сега взимаме гъбката, слагаме на ръката си и търкам. Само надолу, нагоре не, защото така ще падне доста кози, не имам предвид само така, а не нагоре така. Върху гръбчето. Не мога да показвам много, защото са ми мокри ръцете и ще си измокря телефона. Затова съм подпряла телефона на едно нещо за рисуване. Лея малко трепери, защото и стана студено. Но сега ще я топля с водичката. Пускам душчето. Спокойно лейче и сега ще топля. И така по гръбчето и по вратленицето. Лея не обича водата, но се примирява с това. Тя знае, че е важно за нея да я къпя, защото иначе няма да е много полезно за нея. Вижте само каква е сладка. Ой. Така. Около ушичките, случайно да не е влезнала пяна, но в никакъв случай отвътре. Спирате душчето. Хайде, лейче. Сега. Лейчето сама може да излезне. Стой. Ще бутна легена малко натам. Ела тук в средата. Тя Лея сега малко се хлъзга. Тя иска да излезне, но не може. Стой, лейче. Сега. Стой. Ох. Извинявам се, хора, но няма да мога да снимам как я слагам хавлийката, защото тя се дърпа до вратата и се тръска и ще измокре телефона. Ще Лея колко е сладка. След къпане ще направя втора част, как я изсушавам. Ох, тя реши да се изтръска. Как я суша, на каква температура трябва да бъде. И ако искате втора част на това видео, се абонирайте, последвайте ме, дайте лайк и се абонирайте също така с камбанката, за да може да ви излиза, когато аз качвам ново видео. Чао от нас!